Добър вечер. Започва денят он ер. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцент Гергана Маринова поставяме акцентите върху важните теми от България и света. Ще има ли роля БСП при сформирането на следващото управление? Говори Христо Проданов. Гръбна ли ценова бомба в енергетиката? Питаме професор Валентин Колев, декан на електротехническия факултет в Техническия университет. Ще си получат ли туроператорите обещаните 16 милиона лева? Разговор с Димитър Балтов от Обединение Бъдеще за туризма. Време е да започваме. Парламентарни избори 2021 година. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. БСП – поредна заявка за демонтаж на паралелната държава. Коментар от Христо Проданов. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, благодаря. И аз ви благодаря, че сте тук. Как ще ви се случи този демонтаж? Госпожа Нинова каза в следващият парламент. Вижте, като цяло голямата цел за демонтажа на това наистина корумпирано и крадливо управление беше постигната на 4 април. Необходимото е на 11 юли това да се затвърди, т.е. българските граждани ясно да заявят, че повече не искат ГЕРБ и Бойко Борисов на власт, защото виждате според актовете на служебното правителство какво се е случвало в България във всички сектори в последните 12 години, но за БСП по-важно е какво предстои от тук нататък. Няма нужда повече да убеждаваме българските граждани за това колко крадливо и корумпирано е било управлението на ГЕРБ и на Борисов. То се вижда и се доказва всеки ден. От тук нататък въпросът е какво предстои и кой с какви ангажименти поема, за да може наистина живота на българските граждани да стане по-нормален и по-добър. А каква ще бъде вашата роля в следващото правителство, при сформирането на правителството? Все още не ви искат, господин Проданов, въпреки че казвате, да, това са наши теми, сега, което виждаме като разкритие от страна така, на служебния кабинет. Но не ви припознава другите политически партии. Последните 4 години това, което изкарва в момента служебното правителство и за автомагистрали, и за монтажи, и за болници, всичко това в последните 4 години БСП се бореше наистина сериозно с това управление и показвахме всичките тези неща. Трябва ли да напомням, че на мен и на още няколко колеги, строителите на Бойко Борисов, които строеха инхаус поръчките, магистралите в момента, тогава не искаха оставките. Чудо невиждано. Да искат оставките на опозицията. Обикновено се стъчкува и се иска оставки на управляващите. В България дори това ги бяха принудили да направят. Да искат оставки на народни представители от опозицията, защото те се бореха да изкарат истината наяве и да види българското общество това, което вижда в момента. Защо законът позволява инхаус поръчките? Те как са направени? Искате ли да обясним на нашите зрители? Да, може да се дават само на държавни фирми. Знаете, че винаги е било опозиция на Българската социалистическа партия, че никой не бива да печели от данъците на българските граждани. Тоест, парите от данъци на българските граждани, а и на европейските граждани, защото голяма част от проектите се случват и с европейски пари, трябва да бъдат използвани единствено за труд, материали и всичко това да бъде в полза на българското общество. Това се постига единствено и само чрез държавни предприятия. Но това държавно предприятие, даваме пример за автомагистрали, трябва да закупи необходимата техника, да назначи необходимите инженери, специалисти, работници и всичко това те да извършват със своя труд, както казах, труд и материали. Всичко останало, което се случваше в момента, беше престъпление. Използваха държавната фирма като параван, за да може да избегнат закона за обществените поръчки и след това напълно незаконно преотдаваха всички дейности. И това се случва в много сфери в България. И какво става на практика? Нормално е всяка една частна фирма да заложи, примерно, в своята оферта около 20% печалба, защото все пак всяка фирма работи за печалба. И като господин сложите Проданов, и рушветите, това които видяхме не сте ли на шкафчето на Борисов, когато става въпрос за тази вратичка в закона? Знаели сме го и винаги... Ли ви питах преди малко, трябва да се промени, защото в момента подизпълнители фирми винаги сме настоявали, без обществена поръчка. Знаели сме го и напомням, че винаги сме съжалявам, че не е ясно или е забравено. И винаги сме
настоявали това да се промени? Настоявали сме да спре порочната практика с постановление на Министерски съвет да се харчат пари от бюджета зад гърба на Народното събрание. Дали си спомняте това, колко пъти сме го представяли и колко пъти сме се борили за това? Но в крайна сметка ГЕРБ не позволяваше това да бъде променено. Всъщност то наистина не са позволявали, защото те са имали интерес по този начин да крадат парите. Близо 9 милиарда са раздадени без обществени поръчки. И тук в... 8 милиарда и 600 милиона. И тук ви обръщам внимание на въпросите, които ние сме поставили, за които сме се борили всяка година с приемането на бюджета за увеличаване доходите на пенсионери, на млади семейства и така нататък. Тогава винаги са ни казвали, ама откъде пари, вие сте популисти, това са популистски обещания. Ето ги парите, от тук са парите. Казвате за пореден път, това са нашите теми, ние сме ги поставили, колко пъти сме се борили за това, така. Но останалите партии, това, което ви питах преди малко, не ви припознават. Казват, БСП е статуквото. Всяка партия е необходимо да направи своята равносметка. Това със статуквото вече започна да ми се изтърква. Честно да ви кажа, малко ми започва да ми прилича на тая приказка с новия бардак с старите. Ще спра до тука. Сега в крайна сметка обаче аз вярвам, че българските граждани не са с толкова къса памет. Знае всеки един от политическите субекти, от политиците в Народното събрание, които ще влезат, кой каква биография има, кой с какво се е занимавал, кой е крепил Бойко Борисов и участвал в неговото управление, кой не, и ще си направят ясната сметка, коя е алтернативата за по-доброто бъдеще на България. Каква ще ви бъде ролята в сформирането на следващия кабинет и на това не ми отговорите? Ролята на БСП ще бъде определена от българските граждани. В крайна сметка, нашата задача в предизборната кампания е ние да споделим с българското общество нашите идеи и визия за развитието на България. Оттам нататък всеки един български гражданин има право да избере това, за което е решил. Дават ви третото място социологическите проучвания. Аз разговарям с доста социолози. От социология не разбирам, но това, което твърдят специалистите, е, че първите три партии ГЕРБ, БСП и Има такъв народ са с изключително близки резултати и ситуацията е много непредвидима. Точно за това и ние в нашите предизборни изяви и мероприятия призоваваме гражданите да излезат и да гласуват, за да може техния глас да определи това, което ще се случва напред в България на базата на политики. Интересното и важното е всеки един българин да знае. Миналата година по това време площадите бяха пълни и хората искаха оставките на Борисов. Защо и на Гешев. Защо не ви припознаха като партии на протеста? Само... Вие участвахте в протестите тогава. За съжаление, това е мантра, която казах, която се насажда в съзнанието. Истината е следната, че ние винаги участвахме в протеста и винаги призовавахме да не се партизира протеста, защото имаше опасност по този начин той да спихне. Това работеше в полза на ГЕРБ, на Гешев и така нататък. Крайна сметка, някои се опитаха да си го приватизират и това ако е истината. Ако си представим правителство с мандата на Има такъв народ, хипотетично, ще подкрепите ли такъв вид управление? Значи, стига да ви поискат подкрепата. Вижте, в началото на нашия разговор аз казах, от тук нататък е важно какво предстои. Тоест, какво предвижда всяка една от политическите партии за бъдещето развитие на страната в различните сфери. Ако имаме някъде съвпадения с... Дадахте пример, Има такъв народ. Естествено, по определени политики ние сме готови за подкрепа. Но такава подкрепа на ангро не бива да се очаква. А другите партии, Демократична България, Изправи се. Това са партии, които са участвали част от хората в управлението заедно с Борисов. Точно така. Изправи се пък госпожа Манолова, която знаем откъде точно произхожда. Точно така. Те са били наистина участници в управлението на Борисов. Сега няма нужда да напомням, че Христо Иванов е бил министър на Борисов. Майя Манолова е била омбудсман с гласовете на Борисов. Всичко това. Преди това смятам, беше острието на БСП. Да, така е, но нещата се забравят. Вижте, излизаш от една партия, отиваш в друга или създаваш друга и ставаш новото, ставаш промяната. Точно за това ви казах, че това е една мантра, която нарочно се създава и се опитват да го набият в съзнанието на българските граждани. Но аз мисля, че
те не са за подценяване и знаят кой каква политическа биография има назад. Господин Проданов, казахте преди малко политики. Вълнуват ли се хората от предизборните програми? Какво представлява социалният щит на БСП? Вижте, наистина трябва хората да се интересуват от политики. Ама интересуват ли се? Защото това е най-важното в крайна сметка. Лицата дори не са толкова важни, колкото какво предлагат те и какво ще се стремят да направят в едно следващо управление, защото в крайна сметка политиката е призвана да работи в полза на обществото. И обществото трябва да припознае това, което е най-близко до него и да го подкрепи. Казахте за социалния щит. Той е обърнат с грижа за всеки един от хората, от българските граждани, защото до сега управлението беше насочено с грижа за корпорациите, голямите търговски вериги и така нататък. Предимно техните интереси се защитяха. В същото време България става все по-бедна и по-бедна. Социалното неравенство расте. Всичко това трябва да бъде посоката на това развитие, трябва да бъде обърната и държавата да започне да работи наистина в полза на българските граждани, а не в полза на корпорации. При изчисляването на пенсиите, възможно ли е? Видяхме, че служебният кабинет ще внесе проект за точно следващото така народно събрание. По време на управлението на ГЕРБ това беше невъзможно и беше популизъм. Това, за което ние в последните 4 години при приемането на всеки един бюджет се борехме и казвахме колко пари ще струва. Към настоящия момент с основа 2018 година средната работна заплата, това ще струва на бюджета около 1,7-800 милиона. Това преизчисление на това преизчисление, всички пенсии. Преизчисление на всички пенсии, защото по този начин ние получаваме някаква справедливост. Липсата на справедливост е най-големият бич за всяко едно общество. Защото когато няма справедливост, тези, които са на по-млада възраст, нямат никакъв стимул да бъдат коректни към държавата, да се осигуряват на това, което получават, защото виждат, че след това в крайна сметка няма значение какъв ти е осигурителният и трудовия стаж, след като получаваш една и съща пенсия. С това преизчисляване на пенсиите на всички пенсионери ли ще се вдигнат? Точно така, на всички пенсиите, защото на вашето място вчера икономисти казаха, че може да се получи така, че на една немалка част от пенсионерите да не се вдигнат пенсиите. Особено когато пък става въпроси за тези 50 лева допълнително, точно, което сега вие ще ми кажете как ще се вземат. Точно за това казваме, че на базата на тези от 2018 година средната работна заплата ще се увеличат пенсиите на всичките пенсионери в България. Колко ще е минималната пенсия? Тя ще бъде отново под прага на бедност ли, господин Проданов? Минималната пенсия, тя вече е фиксирана и тя е това, което е в момента. Сега с преизчисляването. Но на базата на това може да бъде увеличено. Защото се дават на пенсионерите едни 50 лева отгоре и надали ще така има е, политик, знаете, който да ги вземе сега и да им обясни това, защо ще ги вземе. Аз за това ви казвах за справедливостта. И не само в пенсионната, във всяка една система. В момента половината от пенсионерите в България получават една и съща пенсия. С това маркиране на 300 лева минимална пенсия и тези 50 лева отгоре, което практически губи стимула на всички останали да се осигуряват на това, което получават. Точно за това ви казах, че основният бич е липсата на справедливост. Ние, преизчислявайки по този начин пропорционално пенсиите на всички, един вид раздаваме тази справедливост, която има необходимост. Какъв ще е стимула на хората да излязат, да гласуват на 11 юли и машините ще се превърнат ли в проблем? Ето днес разбрахме, че машините за България са вече доставени. Надявам се, че няма да има проблем с машините. Аз съм убеден в едно, че изборите чрез машини наистина ще бъдат по-честни. Знаете, през 2019 година на местния вод имаше 600 000 невалидни бюлетини. Това са гласовете на ДПС и на Да, България, взети заедно. Представете си за какво голямо количество невалидни бюлетини става въпрос и каква голяма измама и подмяна на вота на българските граждани. Това чрез машините ще бъде невъзможно и в крайна сметка това е правото на демокрацията наистина да се получи това,
което са пожелали българските граждани. Кой проблем ще решат машините? Проблемът с купуването на гласове. Има ли как проблема да го решат? Проблема с купуването на гласове? Защото най-малко няма да има възможност тези, които са е платено за техния глас, да снимат бюлетината и после да я покажат. Другото, което, както казах, невалидните бюлетини, защото тя, ако е невалидна, машината няма да допусне. Специалисти казват, това е основното. Така е. Невалидните бюлетини. Друго, което е предимство на машинното гласуване, това е много по-лесно обработка на резултатите в края на изборния ден. А отрязъците трябва ли да се броят, защото на този етап те няма да се броят? Това, което чувам като инструкция от ЦИК, че контролно ще направят на базата на принципа на социологическата извадка, в определени секции ще се преброят, за да се засече това, което е от хартиените извадки с това, което е от машината. А трябва ли да има навсякъде в чужбина машини? И не е ли двоен аршин, ако в Турция, например, се гласува само с хартиени бюлетини? Това вижте, е още нещо, което не знаем. Аз получавам една много интересна информация, че в момента с това, което направиха в изборния закон Слави Трифонов, Майя Манолова и Да, България, с премахването на тавана на секциите в чужбина, в момента в Турция се правят неограничен брой секции с до 300 гласоподаватели, така че да се избегне машинния вод по, предполагам, сещате се ясни за вас причини, което ние настоявахме в 45-тото събрание да не се случва, но благодарение, както казах, на тези партии, това се случи. Подариха нещо на ДПС или тези партии? То очевидно това се случи. Затова ви казвам, интереса, който имат, особено с гласуването в Турция, на ДПС. Тези, които подкрепиха тяхния интерес, са Да, България, Има такъв народ и Мутри вън. Господин Проданов, няма ли да бъде нечестно? Тук българските пенсионери, част от тях се притесняват, когато става въпрос за машинно гласуване. Нещо ново е за тях. Нямаше кой знае каква разяснителна кампания да не кажа, че няма изобщо. Така а в Турция се гласува с хартиени бюлетини. Така е. Аз напълно съм съгласен с вас, но призовавам пенсионерите, по-възрастните хора, да пречупят този страх, да отидат до изборните секции. Все пак членовете на секционните избирателни комисии могат отстрани да помогнат на хората, така че да се справят. Няма нищо страшно. Просто елементарно е това, което се прави с химикала на хартиената бюлетина. Трябва да се направи с пръста на тъчскрин екрана. Същото дори по-лесно. Така че смятам, че всички ще се справят. Но трябва да минем и през това, за да има наистина едно изсветляване на изборния процес и едни по-честни и демократични избори. Предстои да видим след 11 или как ще изглеждат нещата. И сега актуално да се говори на тази тема. Хора от БСП ходили ли са в нечи офиси? Чухте, господин Бошков разказа за хора, които са го посещавали. Хора от БСП не са ходили в офисите на Бошков. Самия Бошков си казва кои са ходили при него. Имало и снимки. Каза и за Слави Трифонов. Видяхме и Майя Манолова. Видяхме как посещаваше и Борисов като премиер. Всичките тези неща сме ги виждали. Аз затова казвам, че политическата амнезия, се надявам този път малко да поотпусне някои хора, така че наистина да се види коя е промяната, коя е реалната алтернатива и кой наистина може да поведе страната в една друга посока. Трябва ли част от министрите, които ги виждаме в служебния кабинет, да останат и в редовен такъв? Чуваме за такива договорки. Не може да има такива договорки по една проста причина, че изборните резултати към този момент са твърде неясни. Не се знае кои ще са политическите субекти, кои ще влезат. Не се знае кой ще бъде първи, втори, трети, четвърти и така нататък. Като цяло, моето мнение и нашето мнение е, че служебното правителство за сега се справя добре с това, което върши и с ресурса, който разполага, защото все пак те работят и в условията на неактуализиран бюджет, т.е. с определен брой средства. Така че то не може да произвежда, да провежда някакви кардинални реформи и политики, защото върви в рамките на това, което му позволява предишния бюджет. Но като цяло има доста качествени министри, които може би би било добре да бъдат и в министри в рамките на едно следващо парламентарно управление с парламентарна подкрепа. И съвсем на финала на нашия разговор, ако БСП отново е трета политическа сила или пък четвърта, ще стои ли на масата лидерският въпрос? Говорите ли за това?
лидерския въпрос в момента изобщо не е тема за БСП. БСП избра своя лидер преди по-малко от година с 80% вот от социалистите. Така че това въобще не стои пред нас. Единственото, което в момента стои като тема пред нас, това е доброто представяне, спечелването на изборите, оттам нататък управлението на държавата по един прозрачен, честен, по-справедлив за българските граждани начин. Благодаря ви и до нови срещи. Христо Проданов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас. Парламентарни избори 2021 година. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.